Чудя се какво става с тия тарикати. Всеки втори, трети иска да го клати. Ей, тия мръсни илюминати засипаха ни мен, тепи женати. Ей, тия мръсни илюминати ебаха обществото с тъпи схеми и плакати. Отварям тела и какво да видя поредното изтребление на мозъчни клетки, за съжаление. Всеки втори се мисли за тарикат, млакнат от друго общество. Но за какво стигнахме до тук, защо? Така им се дадохме, оставихме волята и се предадохме без бой. Що така бе мой, аз съм тоя ти си, кой в театъра стоящ. Ти чакаш да дигнат зависата за пиесата на твоя пореден ден. Ходиш без проблем, тия клетки там за коса бе мен. Ей, илюминати, те предвекаха нас вас и женати. Ей, илюминати, провите ни с ваксини и плакати. След като продължили минали 7 дни и 7 седмици без прекъсване, Анастасия припаднала от болестта сексамия. Тения са в болницата лекували, но тя не спряла да повтаря: давай дени, давай, а дени не правил нищо минали месеци. Най-после тя се свестила и питала академия, цигарата, лекарите казали, че не можа на този етап. И тогава Анастасия станала и бръндала цялата болница се разтресва през това време. Тени отишъл да й вземе пакет от майницки косми, залепени с китово лайно. Пристигнал на болницата, била срутена. Анастасия е избягала, отишла за цигари, след като откраднала 50 коти с цигари, си ги завряла навсякъде и ги запалила с гряла си газа и полетяла като Супермен. Дени е видял, из преднята си се изстрелял. Следва продължение. Анастасия е чиста компаньонка и си вижда къза без милион километра. Обича тя да лапа пишоци, но на всички, които лапа, са пълнени шоци. Какво ще стане, ако Анастасия не беше курва? Ще я спука, ще я фука, но няма как, защото на нея не й пука. Запознах се с нея не наскоро, сякаш беше днес. Като цяло супер тяло, като цяло и в лицето беше 6. Не помня какво съм, а филма показа интерес. На следващия път ще ме закара на адрес. Видях я в дискотека, беше с маски, после без. Каза ми: имам афера, ма искам да съм теб. Първото го изтървах, чувам сало, искам секс. Имам аверика, цена в Олекс. Има профил в OnlyFans, има твърде много фрънс. Скача сторите на код преди да скъса кой е днес. Вече знае бекбол, съм и викал на адрес. Обича да играе с бол, с нея Майкъл Джордан родно. Тенис иска да е спорта, му да топки в лицето. Тенис котка, трета водка, пали като Феникс, като сладка. Път пресича черна котка като Феликс. Абе напомням ми на четих с тия нейни тъпи детски филми. Всичките са свестни, интересни са истински и кътки сметеш. Що ма пита в МБТ дали с документи. Всичко тук измислица е, че ни слушат нас агенти. Искам в този свят богата съм северия, не с монети. Ама сме пръскали с монети в дискотеки, после хъркали в хотели с адреси. Без адреси, мъже трябва да адреси, защото сме толкова високо, че минават самолети. Сега минават самолети, ей, сега минават самолети, ей. Помня Берези отново, сега сме толкова високо, че минават самолети. Пролете, нямам нужда от билети, защото сега минават самолети. Сега минават самолети, ей, ей, ей. Запознах се с нея и наскоро, сякаш беше днес. Като цяло супер тяло, като цяло и в лицето беше 6. Не помня какво съм лафил, но показа интерес. На следващия път ще ме закара на адрес. Видях я в дискотека, беше с маски, после без. Каза ми: имам афера, ма искам да съм теб. Първото го изтървах, чувам сало, искам секс. Имам аверика, цена, вода, топки в лицето. Тенис котка, трета водка, тали като Феникс, като сладка.